Меси и днеска ще съм вашия водач в нашето необикновено училище. Да, естествено, че учим задължителните ни предмети, не се и съмнявайте в това. И не се съмнявайте, че сме отличници. И не, че се хвалям, но редовно обираме медалите по националните състезания. Но нека ви покажем далеч по-интересните неща, с които се занимаваме тук. Тук задвижваме малките ни сиви клетчици. Тук мога да чигам шум, колкото и се искам, без никой да ми се кара. Ние предпочитаме по-финните инструменти. А пък ние сме почитатели на класиците. Както казах, отличници. Тук пакостите се превръщат в наука. Welcome to my garden tea party. Isn't it lovely to enjoy the outdoors with some good tea? Английския ние го ядем за закуска. How could you ruin our tea party? Училището ни е като втори дом. И ние го обичаме! Чайно!